bekleyebilir. Ne? Basılıyım. Etem tere yazık. Bize globin yoksa. Ha dur kapıştığını düşünsebilir. Komu da mi iskapati mene ti je? Kaj je postaralo, ne biš mi hvati kolačka. Četki derjali kolite. Na vsega strana. Ah, sem nek, če umrem se znal. Več je počisto. Ja, ja. Tamo te nekaj razstrujte. Чак ме мързи, гледам, че гледам през телефона. Nazarış. De. Te изключено от всичко. Бат светчетото. Самалистивал ли се? Да. Си в Королева хули? Да, бе, да, толкова за да такова. Бат неоните, представяш кака ми свети купето е. А? Но не е като синьото е гадно, бе. Бе, то гледа какво правя. Виж чистачките с какво ми ги предпазва, някакви работи с това. Еп, тръгнахме. Некво много странно, брат. Гле, уе. Ския. Много странно е, някакво как ми движи колата. Някакво ще как се... Все много странно, защото нямам контрол. Ей, точно сега е запушен. О, бат ти това, че ми е от всека да е. Глед, глед. Бат ти от стана много готино. Да. А предните, що не ти ги защити? Не виждам нищо, съм в паника малко. Да, е, окей. Пусни читачката. Не, не ще... То са, че... Че го фейл. What the fuck, man? Бати, транс, бате, тук е някакъв дъб с теб и за сопър и на мак се ви поводем. Ски! Бати, прати на синки, бате! Това путо плаза? Еп! А що преди ти не ги защитам? Нямам. Страха ме, бра! Еба ти крадушката, бра! Еба ти крадушката, бра!
fakt на смекино гледавата. Много с Канада. Я в Майкапиро, бе. Яко е, бе? Мега камалщина е това, бе, мега я мие, бе. Стил, да. Се плъсна нека, се едно сме кине, бъде. Аз също се отвори това, скоро. Ай, това са тия, дето махат водата. Това чак там скоро. Дръж, дръж. Има време. Това са ветровето. Да, точно. Това ти имах също. Бати, ако това е. Бати, уйде става рекава. Вика, няма да има слънце, после да те гледа това. Вятър тук на пара всичко, бе, тия пари. Бати, ема да пак, бати, техника. Айди ми се. Това се едно, че го чупи, бе, брат. Бат, графики. Как се вдига, бе? Мега се шварба. Това малко скупеш. Синдром вече. Това ще замъжи се. След мали хова. Така леко, леко ми. Ето си да запуксим вече. Я ви има резултат с камерата. Я. Ти от ли си не има нищо спреди, бе? Бати, ти успе, бе? Абе, стана като нова, бе. Освен ти си. Ема право?